Прощавайте. Това ли е автогарата? Да. Абе, откъмнаха ми часовника. Да знаете колко е часа? Да, да. Момент само. 13 часа 57 минути 33 секунди. Датата е 4 април 2006 година. Днес атмосферното налягане се промете е било 956 хектопаскала. Долара се разменя срещу лев 63 еврото срещу 1.95583333 в период според курса на БНБ. Луната е в последна четвърт, слънцето изгряло в 6 часа 42 минути и ще залезе в 19.37 на 42-я паралел. Освен това, вие за къде пътувате? За Момчилград. Момчилград. Да. Имате две възможности. Първият автобус е в 2.30, директно през Кърджали, другият е през Ардино в 15.15 минути, само че там няма климатик. Запазени места се приемат само за Кърджали. От там имате пряка връзка за Свиленград, Ивайловград и Маказа. Най-близкият граничен пункт се намира също на Свиленград, 142 км. Отворен е денонощно, 24 часа денонощно. Оттам имате входове към Турция и Гърция. Между другото, имате деноминация на турската лира, така че е хубаво да вземете информация на границата. Това всичко на часовника ли го пише? А всичко в часовника го пише. Вие как се казвате? Йордан се казва. Йордан кой? Господинов. Йордан Господинов. ЕГД 64-06-02-4509. Да. Но той е страхотен този часовник. Страхотен е, верно. Мисля, да. Страхотен е, имам проблем с батериите. Защо? Ами, защото са много големи. Тежат по 23 кг всяка. Колко беше часа?